17 ноември, уважаеми зрители, е Международният ден на студентите. Вчера студентите отбелязаха с свои акции именно този ден. Това, което се е случило обаче на 17 ноември, защото той става Международен ден на студентите, ученици от училища и колежи, университети и други образователни форми участват в различни програми и срещи, както и конференции на този ден. Датата е избрана през 1941 година. Международният студентски съвет е от Международния студентски съвет е приета от наследилият го Международен студентски съюз в Лондон. На тази дата през 1939 година хитлеристки части от окупираната Чехословакия атакуват протестиращи студенти от Карловия университет в Прага. Всички чешки висши учебни заведения са закрити и повече от 1200 студенти са арестувани и изпратени в концентрационни лагери, а 9 студенти и преподаватели са били екзекутирани без съд и присъда на 17 ноември. По време на тази демонстрация студентът Ян Оптел е бил прострелян и умира от раните си на 11 ноември, а на 15 ноември тялото му е било транспортирано от Прага обратно към дома му в Моравия. Пак на тази дата, само че през 1989 година отбелязването на деня с демонстрации в Прага дава началото на нежната революция. Поради тази причина денят се чества в Чехия и Словакия като ден на борбата за свобода и демокрация. На същата дата пък студенти от политехниката в Атина започват протест срещу военната хунта през 1973 година. Техният протест е смазан, а армията влиза с танкове в университета. В чест на този протест денят е официален празник в Гърция и се отбелязва като ден на гръцките студенти. Ние тук в студиото ще говорим с Страхил Делийски политолог и Стефан Георгиев малко по-късно, а сега включваме нашият репортер Димитър Патарински, който днес следи акциите на нашите студенти тук в България. А те, както винаги през деня, бяха доста. Мите, къде ходеха студентите, къде бяха днес през времето, през което ти ги проследи, след като почистиха Орлов мост, една група от тях обикаляше и София с полицейски кордон. Разкажи какво се случи през това време. Здравейте и от мен, уважаеми зрители. Намираме се на площад Народно събрание. Може би се питате защо? Отговорът малко по-късно. Очакваме в всеки един момент студентите от ранобудните студенти за почистване, както те се определиха, защото тяхната акция няма кодово име. Но днес студенти от Софийският университет от различни курсове излязоха и решиха да почистят няколко емблематични места от столицата. Започнаха с най-святото за демокрацията и символно такова, а именно площад Орлов мост, където студентите почистиха двете пътни платна на Цариградско шосе, след което тръгнаха в посока към Народното събрание, минаха през градинката на Кристал и се отправиха към Министерски съвет. Там, разбира се, те решиха да направят един своеобразен перформанс, минаха през входа и изхода на подлеза и се разделиха на две групи, приблизително около 25-30 човека, и започнаха да скандират своите възгласи и своите искания по адрес на кабинетът Орешарски. След което, за да избегнат лагера на България без цензура, който е разположен пред президентството, минаха през Народният театър, след което, както виждате, отново по познатият маршрут и идват отново пред Народното събрание. Тук е момента да ви кажа защо сме пред Народното събрание. Защото се очаква студентите да отчетат буклука, който събраха в днешната своя кампания. Предлагам сега да чуем, да видим и да чуем, както се казва, какво се случва в този момент. Виждате, че акцията продължава и в този момент на връщане също така, и носят една огромна, огромна пита.
Нека да се насочим към загражденията, за да видим къде ще отчетат накрая целият този буклук, който събраха. Движението обаче не е спряно в този момент. Така че наистина студенти и моторизирана полиция по Цар-Освободител и по щата Народно събрание. Явно тук в този момент ще бъде и развръзката на кампанията, така че нека да се опитаме да стигнем. Ето отново на две групи са се разделили студентите. Една част от тях са на Цар-Освободител, другите при пътните заграждания. Добре, кога ще отчетете колко буклук събрахте? Или продължава още? Продължаваме. Тук защо се спряхте сега на Народното събрание? Ето виждам там чувалите. Може би там е развръзката. Нека да се насочиме с нашия оператор. Благодарим тук на шофьорите за толеранса. Какво ще правите сега с тея? Ще изхвърляме буклука. Защо тук? Ами, защото ние събрахме целия буклук от България и решихме, че в момента тук има достатъчно буклук, така че няма да попречи и нашия. Този пише Русвет, там корупция. Разчитаме на компактността. Единия да отиде при другия, по-лесно са извозване за друг. И все пак това е идеята. Обиколихте цяла София, почистихте и тук. Сега. Заключителното. Заключително, идеята е, че тук в момента има достатъчно от всичките тези неща, които ние събрахме и мислим, че най-добрият вариант е да ги съберем на едно място и това да бъде нашето сметище. Правда. Най-интересното, което събрахте, нещо, което ви направи впечатление. Корупция, събрахме рушвети, събрахме мафията, събрахме всичките продажници, абсолютно всичко. А като предмети, какво ви направи впечатление, докато събирате? Предмети най-вече фасове и носни кърпички. Така, с голи ръце? Имахме ръкавици, които току-що събрахме в чувалите с буклук. Еми, добре, оставаме да следим, да видим каква ще бъде акцията. Виждам, че един огромен подарък са ви дали. Да, това е от представители на България, на българите в Македония. Е подарък за нас. И локум има. Това е подарък от представителите на българите в Македония. Защо имате ви го подаряват това? Що подкрепени напълно, както преди минути той ни каза, с нас е в каузата и това е. Добре, може ли очакваме някакви нови такива акции от вас за напред и какво може още да очакваме? Принципно тия морални акции са кофти оръжия срещу хора, които не са стъпили на никакви никакви морални догми. Обаче нашето оръжие определено си е това и ние ще продължаваме да го правим, докато тия хора не предприемат нещо. Разберат нашите морални акции и да станат част от нас, да станем повече хора. Сене? Доста буклук, този, който е изхвърлен от протестиращите, митингуващи, подкрепящи правителството хора. Какво има в тази торба? Ми предимно фасове, също така вилички от кебабченцата и лъжички с супичката, която са хапвали нашите приятели. Като цяло това е буклука, който те трябва да си изхвърлят, понеже те го създадаха, затова им го оставяме на тях. А само името ти как е? Веселина. Продължаваме да следим всичко това, което се случва тук на живо. Ето тези момичета с нейлонови пликове, пълни с мед. Казаха, че ще бъдат тук зад загражденията. Кога да очакваме заключителния етап на тази почистваща кампания? И всеки момент, след като приключим с вашите въпроси, както виждам, имате достатъчно. А, май му дойде времето, ето дай да видим сега. Пути при покути.
Давай, пускайте ме! Давай, давай! Уважаеми зрители, виждате, че в този момент приключи заключителният етап на студентската кампания по почистване на емблематични места в столицата. Както ви казах, маршрутът започна от Орлов мост и приключи тук, зад загражденията на Народното събрание. В 18 часа студентите ще дадат брифинг за медиите с набелязаните от тях точки относно провеждането на окупацията и протестът на 20 ноември. Това е за сега от нас. Нека да преминем към Цветан Фиков и неговите гости в студиото. Благодаря ти много, Митко. Димитър Патарински от Преднародното събрание и това, което направиха като акция студентите в последните няколко часа, която пък завърши с изхвърляне на буклука Преднародното събрание, който те събираха от 15 часа до този момент в рамките на 2 часа, обикаляйки цяла София. При мен вече в студиото е Страхил Делийски, политолог. Очакваме да се присъедини. Добър вечер. Очакваме да се присъедини и Стефан Георгиев. Темата естествено е свързана с политическите протести, които се проведоха в уикенда, защото двете големи политически партии, БСП и ГЕРБ, направиха свои митинги. Един в София, другият в Пловдив, но пък кръмобудните студенти днес отговориха на тези акции именно с това почистване символично на Орлов мост, с което те почистиха буклука, който са оставили според тях БСП и ДПС от този митинг. Започна ли предизборната кампания това дуене на мускули пред електората или въобще как можем да оприличим именно в този напрегнат момент двете политически партии, които според последните социологически проучвания имат тотален паритет, да направят свои митинги. Първо обявиха ГЕРБ, че ще направят такъв в Пловдив. След това пък БСП отговориха и много бързо спретнаха организация в рамките на няколко дена. Да, позволете ми първо да коментирам с 2-3 изречения това, което гледахме. Да. При малко имаше доста интересни неща, които ми направиха впечатление. Първото нещо е свързано с тази симпатична ритуализация на протеста. Ритуал от, нека да кажем, от антропологична гледна точка е една съвместна практика, която изявява определен тип споделена идентичност. Идеята на подобен тип ритуал е на символно равнище, отново казвам, на символно равнище да се създаде едно усещане за съпротива срещу така символите, символните конструкции на властта в случая. Много хубаво, интересно изобщо цялата тази символика на протеста, която наблюдаваме още, между другото, от самото начало, от месец. Ако го сравним с протестите в февруари, там нямаше много символика. Да, там бяха доста директни. Тук очевидно е стремежа на протестиращите и на тези, които комуникационно ги обезпечават, да печелят, да работят на символния терен на битката. Това е симпатично. Проблема ми е в случая с тази символна борба, обаче е в това, че промяната, фактически истинската промяна, новото, което ние искаме да направим с почистения терен, който искаме, нека да влезе и аз в символиката на студентите, това не е въпрос на такава демонстративна ритуализация. Новото общество, новите ни взаимоотношения са въпрос на всекидневни практики помежду си, които да в тези всекидневни действия, без да се показваме по телевизията, без да демонстрираме символно, че сме различни от властта. Трябва да свалим, според мен, претенциите си от символното равнище и да го сложим в нашето всекидневни поведение. Или с други думи, няма смисъл да громим символно властта, ако ние в всекидневието си се държим не по начина, по който нашата символика отговаря. Или пък, примерно, не си плащаме билечето в градския транспорт, не ходим, няма да си прочетем това, което нашите професори-асистенти са ни дали да си прочетем като текстове за упражнението следващата седмица. Или с други думи, ние няма да правим поредицата от позитивни неща, които се оказват от нас, а ще
но пък в същото време ще громим на символно равнище системата. Разбирате ли, за да не се получи този ефект на, как да кажа, на лицемерието, е добре малко повече да се замислим върху това какво правим всеки ден. Как ние се държим с хората около нас всеки ден. Защото обществото не се изгражда с еднократни ритуални актове. То се прави всеки ден, стъпка по стъпка с всеки един. Това е едното нещо. Другото нещо е свързано с отношението на случая на тези млади хора, но и на протестиращите като цяло към хората, които дойдоха от провинцията. Това, аз успях да направя един бегъл анализ на моя така нюсфид във Фейсбук. И това, което днес видяхме, абсолютно затвърди това, което успях да идентифицирам. И то е следното. Като че ли голяма част от протестиращите, включително студентите, възприемат себе си като по-висока категория хора. И сякаш забравяме, че основното правило на демокрацията е one person, one vote. Един човек, един глас. Това е равенството, това е плурализма. Много често се има тези от типа, аз няма да позволя на такива, които ги докараха в София, да решават съдбата. Така е. Но задаваме ли си въпроса, тези, които ги докараха в София, искат ли пък ние да решаваме съдбата им? Изобщо, откъде имаме тази претенция, че нашата теза е по-валидна, че ние сме в правото да казваме, ние ще решаваме на някого друг съдбата, без дори да го попитаме той дали иска. Това е симптоматично за разкъсаността на социалната тъкан в нашето общество. И дори млади хора, които искат демокрация, които искат да се случи нещо по-добро, са впримчени като че ли в оковите на тази разкъсана социална тъкан и на този начин на мислене. Същите млади хора, които бяха готови да запалят свещ срещу ксенофобията, защото ние трябва да приемем различните хора от чужбина, но тези хора са готови да нарекат с най-грозни думи някакви други хора, които са дошли от провинцията да подкрепят някаква кауза, в която те може и да вярват. А дали вярват? Дали тази екскурзия, която се направи с рейсовете към София и Пловдив е именно вярата на тези хора? И как гледате? Аз, примерно, гледах много внимателно митинга на БСП, понеже говорим за различието и за въобще за нещата, дали понасяме и така възприемаме различните в нас. Аз гледах митинга на БСП. Отгоре висеше един така лозунг да на... Не на омразата, да на свободата. Да на свободата, точно така, не на омразата. В същото време беше изобилстващ от едни плакати. Бойко в затвора, Плевналиев да си ходи, което беше тотален контрапункт на лозунга отгоре. Ето, точно за това говорим. Същото нещо се случва с това лицемерие. С заявката от една страна и след това реалното поведение, което е тотално далече от тази заявка. Същото беше и на митингите. На толерантността и през цялото време имаше и с изказванията на лидерите не винаги думичките бяха много толерантни. Няма да допуснем ГЕРБ отново до и държавното кебабче. Цитирам Сергей Станишев в неговото Между другото, в някои медии даваха паралелно двата митинга. Митинга на ГЕРБ очевидно нямаше претенцията да бъде за свободата и толерантността, поне тази претенция се бяха лишили от нея, но дискурса, нещата, които господин Борисов говореше, също бяха далече от идеята, че ние сме че трябва политически елит в България да търси някакъв диалог. И позиционно поведение на двамата лидери, на двете представителите на двете водещи политически сили в България и тотална демонстрация на какъвто на отказ от каквото и да било желание да се подаде ръка или да се направи някаква крачка в страни, в ляво или в дясно, така че да се потърсят варианти за излизане от тежката политическа криза, в която се намираме. Но видяхме, че когато ГЕРБ и БСП и те заложиха на ритуал, както протестиращите залагаха на ритуал, само че ГЕРБ и БСП заложиха на един традиционен
политически ритуал, големия митинг, който да демонстрира подкрепа. Голямото пътешествие на автобуси и влакове. Да, което е странно, защото обикновено в антропологията изследователите твърдят, че политическите сили прибягват до такъв тип ресурс, до демонстрацията на такъв тип подкрепа, когато има криза на легитимност. И по този начин, чрез физическото присъствие, те следва да покажат своята легитимност. ГЕРБ и БСП, да не забравяме, че с двете най-големи парламентарни групи в Народното събрание. Тази институция, чрез която следва те да разказват себе си като важни, сериозни и големи партии. Очевидно там не може да се случи. Виждаме в Народното събрание какви разговори се водят, които дори ми е неудобно да цитирам. До там го докарахме, че да не можем да цитираме това, което излиза от официални институции в България. Да. И понеже тази институция е изчерпана като терен за легитимност, и двете големи партии решиха да покажат, че съществуват, че са силни, с един класически стар политически ритуал. Прекаленото ритуализиране обаче на политическото взаимодействие и взаимоотношение в България ми се струва, че не е продуктивно. Издават ли стрес тези два митинга на фона на това, което се случва като политически анализи на ситуацията? 26,5 на 26,5, това с последните данни и мисля на Галъп, ако не ме лъжи паметта, което показва тотален паритет на двата големи политически субекта, БСП и ГЕРБ. И нека да, първо на този въпрос, след който един въпрос, който е свързан с присъствието пък на ДПС на този митинг, организиран от БСП. Да, колегите социолози регистрират паритет, което до някъде не е изненадващо, имайки предвид, че в рамките на тази криза на политическите елити в България, която, между другото, не е от вчера, но напоследък, последно време, благодарение на много фактори, тя стана по-видима, по-изказана, нека така да го кажем. Двата големи политически сили, между другото, това са единствените политически сили в България в момента, които са в състояние да формират каквото и да е политическа, следваща политическа власт. И ние не трябва, особено от политологична гледна точка, сега може да имаме много мечти и да си представим, че някакви красиви извънземни може би ще дойдат и ще започне всичко от начало, шампанско и рози, но трябва да си дадем сметка, че каквото и правителство да имаме след евентуалната оставка на това, то ще бъде формирано или около ГЕРБ, или около БСП. А защо не и около двете? Около двете заедно. Естествено. Това е вариант, който аз като политолог не мога да не отчета, тъй като по принцип политическите елити са консервативен тип групи. От гледна точка на това, че основният мотив на тяхното поведение е насочено към запазване на властови позиции. Това е навсякъде по света. Във всички епохи на човечеството. Нали? Не само нашия елит е такъв. В този смисъл, ако тези политически елити виждат в събирането между БСП и ГЕР последен шанс да запазят властовите си позиции, тогава не е изключено това да стане, което пък нещо ще гарантира едно солидно парламентарно мнозинство на следващия парламент и ще бъде доста интересно. Парламентарно мнозинство, да, но как би реагирала улицата в лицето на студенти и протестиращи вече 154 дена на една такава коалиция? Това няма ли да е тотално предателство на това, което те се опитват да отстояват? По начина, по който сега, естествено, ние сме далече от тази ситуация, но да предположим, че се стигне до такъв вариант, да поспекулираме малко. По начина, по който ще реагира така наречената улица, ще се разбере доколко сегашните реакции са автентични. Защото, вижте, на улицата и в ректората има различни групи от хора. Далеч съм от мисълта, че там са някакви
унифицирани групи, които искат едно и също нещо и ясно. Не, не, наистина, тотално различни групи, от крайна левица до крайна десница. От така, хора, които комунистическата идеология или, най-добре, анархокомунизма им лежи на сърцето, до хора, които са пък тежки антикомунисти. Те са заедно. Заедно си в ректората. Въпросът е обаче, чия гледна точка е разказана в медиите. Защото протеста се случва на жълтите павета в София. Много малка част от българското население има възможност да го преживее непосредствено през собствения си опит. Голямата част от България възприема и преживява този процес през начина, по който е разказан медиен наблюдател. В медиите. Да. И от тук, за това имаме една изключителна борба за това кой да рамкира, кой да разкаже протеста в медиите. Струва ми се, че от тази гледна точка имаме шампиони, които обаче разказват изключително малка част от това, което се случва на улицата и което се случва в университета и от това, което искат хората на улицата. За това ми се струва, че но доста голяма част от българското общество не припознава протестиращите от Зелените павета като свои хора. И те не, че не са свои. Те просто в медиите са разказани прекалено едностранчиво. Ами, можем ли да очакваме, между другото, в този момент влиза и Стефан Георгиев в нашото студио. Добър вечер! Аз ще използвам това, че той влиза в момента и направо ще пусна един материал, за да можем да го изгледаме тук заедно с вас. Нещо, което записахме малко по-рано сутринта. Как улицата гледа тези два протеста или митинга политически, които се състояха през уикенда. По едно и също време в два различни града. Единия под червения флаг, другия под флага на ГЕРБ. След което пък ще коментираме и тяхните реакции. Нека да видим материала на Димитър Патерински. Как намираш политическата ситуация в последните дни? Два големи митинга. Ще ви кажа. Единия за подкрепа и толерантност и срещу омразата, другият антиправителствен ГЕРБ. Ами първият, който беше тук в мина, това беше чисто погребение за мен. Защо? Ще ви кажа, защото не видяхме българи хора, които да пуснат химна и да изпеят химна. Абсолютно. Тук ние видяхме само от малцинствата, като почнете от циганите, докарани на сила, и от турците. Защо не направиха такава комунистите или БСП-то да докарат хора, които са техни хора, техен електорат, а докараха ДПС с сила? Поред мен всичко това е толкова влушено. Не може 21 век ние да гледаме стени около Народното събрание. Забрежете, преди години това нещо го нямаше. Нямаше тези ограждения. И наистина ситуацията, поне според мен, тя напълно е изтрещала. Смисъл, всичко е ужас. Здравейте! Как намирате ситуацията днес? Въобще не ме интересува ситуацията. Защо не ви интересува? Нищото ме боли у нея. Партиите си мерят някои органи, така да се каже. Просто това е много тъпо, но явно са в такъв детски инфантилен период. Сега окупацията много хубаво, много готини хора са, млади хора, студентите, обаче проблема им беше, че не разшириха базата, на която да разчитат, като морална база. Не се почисти в съвета на настоятелите, никой не поиска това нещо. Там имаме много монополисти, да не кажем олигарси, но все пак господин Златев, Иво Прокопиев, все емблематични хора. И аз така си мисля, че за това не успя както трябва, не успя да разшири моралната база, защото ние ревеме срещу олигарха Пеевски, но тези другите олигарси не ги закачваме из перце. Сергей Станишев си извини за възродителния процес. Лютви Местан видя подкрепа от 60-70 хиляди души. Значи те си ги мерят така, както на тях им е изгодно. И Бате Бойко видя 50 хиляди души на 7 декара площад в Пловдив. Аз съм от Пловдив и знам за какво става въпрос. Не можеш да събереш на 7 декара 50 хиляди човека, както и те не можаха да съберат толкова на това разстояние. Просто това са някакви димки, дето пращате, те елате да видите сега колко ни подкрепят и така нататък. Все пак 6 месеца си минаха.
Да, бе, направо не е истина. Чудо е. Видяхме как реагира улицата. Двата палатко и лагер от двете страни на паметника цар-освободител. Единия подкрепящ по някакъв начин правителството, а другия иницииран от протестиращите още в началото на протестите. Но преди да продължим и с това, ако искате да го изкоментираме, от мерене на някои органи до изобщо допушек, дим, пошилка и изтрещяване бяха така оценките на улицата за това, което се случи през уикенда. И понеже ние с господин Делийски до този момент говорихме на тази тема, господин Георгиев, какво е вашето мнение? Започна ли предизборната кампания? Бяха ли нужни тези два митинга или те по някакъв начин нагнетиха и без това вече създалото се напрежение в политическият живот на страната? Според мен до голяма степен отговора на този въпрос стои в самия въпрос. От една страна, тези два митинга преди всичко обслужваха интересите на двете партии, или да кажем трите партии. Със сигурност това беше показване на мускули, това беше мобилизиране на редиците, това беше говорене към своите. Вижте, ние можем да изкараме много повече от тези 50-100-200 човека, които наблюдаваме през последните седмици по улиците. От друга страна, моето лично мнение е, че със сигурност като че ли не трябваше да е в този ден, ако не друго, като че ли наистина се търсеше някаква провокация с оглед на това, че имаше така или иначе дерби, което се знаеш от доста време, имаше доста голям риск. Беше в навечерието на студентския празник. В навечерието. Като че ли беше доста вероятно да се стигне до някакъв конфликт, слава Богу. Според мен ключовия момент и ключовото изречение от съботния ден е добре, че нямаше някакви инциденти, добре, че не се стигна до някакви сблъсъци и напрежение. От тази гледна точка и полицията като че ли се свърши работата, но вижте, тази анкета, която вие показахте от улицата, до голяма степен отразява и нагласите на нашето общество. Ние от една страна сме поляризирани, от друга страна със все по-голяма погнуса и отвръщение гледаме на нашия политически елит. Нашите институции, Народното събрание, правителството, съдебната система, това са институции, които през последните години все повече задълбават в криза на доверието. Ние и другите колеги от другите социологически агенции редовно измерваме рейтингите и степента на доверие. Видно е, че като че ли вместо да излезем от тази криза, която забелязваме през последните години, с действията през последните месеци, както от страна на правителството, така и от страна на опозицията, тази криза се задълбочава. Не знам какво да добавя от гледна точка на това какъв е изхода. Очевидно, улицата не иска да недолюбва и не иска да гледа своя елит. И понеже и към господин Делийски задавах този въпрос, няма как да ви подмина и вас. Беше да на свободата, не на омразата. В същото време отдолу се шириха плакати. Бойко в затвора, Плевналиев, върви си. Дори в речта на Сергей Станишев имаше реплика. Няма да допуснем ГЕРБ до партия, държавното кебапче. Така ли казва елита не на омразата, сейки също пак разделение? Аз ви казвам, тези митинги бяха стягани на собствените редици. Беше демонстриране на сила, нищо повече. Дори този опит за символика и за интерпретиране на уникалността на митинга на БСП и ДПС, момента в който едва ли не БСП признава грешката на възрождение. Да, това процес, май беше единственият толеранс. Търсеше се някакво събитие, което да е извънредно, което да внесе символична позитивност в това, което... Това си говорихме, че много символични битки водим ние в рамките на българската политика, а не правим практически политически неща. Затворили сме се в едни символни светове и там си седим без... А тя, времето си върви, нещата се случват около нас. Да. Просто това, което иска да кажа, това признаване на грешката в възрастовния процес, то не е ново, не е нещо уникално. В този смисъл то, всъщност, за голяма част от хората... Единственото уникално беше, че ДПС и БСП бяха в едни редици на този протест. Това наистина, аз не си спомням да имало друг такъв митинг, на който две политически партии от различен политически спектър
да застават един от друг. За мен не е нещо извънредно и нещо свръхнеобичайно, като че ли рано или късно и в България и политическия елит, и обществото трябва да свикнат с идеята, че едва ли ще има партия, която самостоятелно да може да държи властта стабилно. От тази гледна точка, коалиционното управление, което така или иначе беше оплюто, всичките коалиции, особено през последните 10-15 години, бяха дефинирани като нещо много черно и лошо. Но ние трябва да удържаме в главите си, че няма да има от тук нататък момент, в който една партия да е в състояние да спечели абсолютно мнозинство, или ако се случи, това ще е много трудно. От тази гледна точка, общия митинг на БСП-ДПС всъщност по някакъв начин показва и това. Възможно е да има две партии, които са в очевидна коалиция и дават и влагат всичките си ресурси, за да бранят това, което са постигнали, именно съставянето на правителство. Да, в същото време за никого не е тайна, предполагам и на Позитано 20 е така, че асоциирането на близост между БСП и ДПС в никакъв случай не носи големи плюсове на социалистическата партия. Тази сериозна заявка, те буквално казаха, ние сме едно. Вижте ни, да. Ние сме едно. Според мен е изключително деликатен стратегически ход. Ход стратегически, който не съм убеден как ще подейства. Може да загуби БСП от този ход на практика? Аз не мисля, че вече БСП кой знае какво може да загуби. Нали, в така ситуация с социалистическата партия, че каквото и да направи по-лошо за нея, трудно може да стане. Смятате се, че този тренд на доверие, който тя е достигнала в този момент, не може да бъде понижен от това нещо като така събиране на двете партии. Как ми се струва, че БСП са затворени в момента в ядрото си? Не знам, Стефан, може би има по-точна информация. Ако върнем лента назад, ако се спомним периода на тройната коалиция, 2009 година, практически целият негатив от управлението се прехвърли върху БСП. Така че това не е изцяло нова ситуация за социалистите, тъй като че ли вече са приели това за неизбежно. Още от първите седмици на новото правителство. Това, което като чилите ни казват от събота е, да, ситуацията е изключително трудна, да, тя носи негативи и за нас, но ние ще стоим до края и няма да си подадем оставката утре. Това е категоричната заявка, която чуваме, която аз разпознавам. Значи не можем да говорим за начало на предизборна кампания. Независимо, не съм сигурен дали е точно предизборна кампания, но със сигурност като чили БСП и ДПС са твърдо убедени, че те могат да поддържат това статукво, независимо от негативите, независимо от продължаващи вече повече от 5 месеца протести, като че ли това за тях е на втори план, това като че ли не е толкова важно. И те се опитват всячески да игнорират, и това мисля, че е видно за всички, действията дори и на малка група активни граждани, независимо дали те се намират на жълтите павета, дали са в университета, окупиращи едно или друго място. Като че ли това е посланието от събота. Ние можем да управляваме, независимо, че много хора ще ни намразят. И от това, което е като точни послания днес, пак към символиката, днес пък кръвобудните студенти отговориха на това, което се случи на Орлов мост, като символично отидоха и почистиха това място от бокулците, които са останали след митинга на ДПС и БСП, обвинявайки ги, че по този начин те се опитват да окупират място, което е, и да замърсат едно място, което за тях има някакъв символно значение. Как ще коментирате такава една акция? Честно, не знам как да коментирам. Буклука беше изхвърлен преди минути, беше изхвърлен всичкия събран буклук отново пред парламента, зад загражденията. Очевидно е, че ако това е акция на студентите, не съм наясно. Очевидно е, че така или иначе наблюдаваме студентска окупация в криза. В смисъл от студентска окупация, която така или иначе финишира. Вчера търси се някакъв начин за привличане на вниманието, търси се начин за обясняване на морална правдивост, независимо дали това ще е чрез окупация и повтаряне на морални възгласи или чрез почистване на друго място. Сега съгласете, че ако не се съберат 20-30 хиляди човека на едно място, най-вероятно ще има буклук след тях.
Сега аз не искам да правя аналоги или по никакъв начин да противопоставям това, което виждаме, но съгласете се, че и шаренето с спрейове по абсолютно всички павета и тротуари в София също не е най-екологично приемливото действие. Но така или иначе, това са различните действия на лагерите, които търсят обличане аргументи за своите позиции. А между другото, като че ли ни избягва ни един детайл, отново символен детайл от другия митинг в Пловдив. Забелязахте ли господин Цветанов какво имаше на ревера? Не, аз признавам си, не можах да наблюдавам. Дие си оставка. Това хаштаг. Е от хаштаг. Поредния хаштаг, да. С оставка един голям беше на ревера на господин Цветанов, като даже не и за вуалиран опит за символно идентифициране с определен тип социална група. Не за вуалиран, не и първия обаче, ако трябва да бъдем... Сигурност не е първия. И с интерес очаквах да видя какви ще бъдат коментарите в социалните мрежи на това нещо, но ми се стори, че коментарите на традиционните протестиращи се затвориха в това да говорят какви неприятни хора са били докарани в София и как тези хора не бивало да ни решават бъдещето, а за това, че господин Цветанов се беше окичил с един от символите на протеста и на промяната, като че ли нямаше дума и ми стана... Може би аз съм пропуснал, може би моя нюсфийт не ги уловил тези неща, но факт е, че това остана на заден план. А това беше един... Този жест го сравнявам символен, можем да го сравним с жеста на това как застанаха господин Станишев и господин Местан един до друг на трибуната. Стефан вече коментирате какво казаха с това. Но какво каза господин Цветанов с този хаштаг оставка на ревера? Много интересно. Като че ли... Вижте, имаме, ако трябва да говорим честни, политическия пазар ни предлага няколко алтернативи. Очевидно е, че от едната страна алтернативите са БСП и ДПС, от другата страна алтернативата е ГЕРБ. Сега тук вече е много важно всички протестиращи да се дават сметка. Това не е нещо ново, което аз казвам така или иначе, но до голяма степен обяснява това, за което Страхил говори. Доколко всъщност ние можем да оценяваме приемливостта на възможните алтернативи, доколко може един символ да ни бъде трън в очите и да се фиксираме върху него, докато друг да бъде пренебрегван и някакси заобикален от критичната публичност, ако мога така да кажа. Така че не виждам нищо изненадващо. Мисля, че през последните месеци стана ясно, че за голяма част от протестиращите на улицата ГЕРБ като че ли е по-приемлива алтернатива, въпреки че не се казва гласно. Дали е по-приемлива алтернатива или за така, може би, за първи път в България имаме неразделение на две, ляво и дясно, както сме свикнали традиционно, опозиционно да седат две политически партии в началото на демокрацията, СДС, БСП, по-късно, дори ако щете, либералите се намесиха ДПС, царя срещу БСП, след което се появи ГЕРБ. Сега обаче сякаш ситуацията е разделена на три. БСП, ако можем да ги приемем като един така общ организъм с ДПС, подкрепящи правителството. От другата страна ГЕРБ, непрепозната от обаче протестиращите по никакъв начин като алтернатива. От трета страна реформаторски блок, който също прави своите митинги и протести, но те не са посещавани от студентите. И на четвърто място студенти и всякакви други протестиращи, които излизат на улицата със своите пък така мисли за решение на излизане от тази ситуация. Като че ли има една основна разделителна линия, тя със сигурност вече не е ляво и дясно. Това мисля, че е очевидно за всички. Разделителната линия е про и антиелит. Имаме много ярко отричане на целия елит, независимо дали той е разположен в ляво или в дясно, или в центъра. Само че тук вече проблема и кризата на този протест, който очевидно буксува през последните месеци, че това няма как да се случи с магическа пръчка. Ако ние сме склонни и имаме воля да защитаваме демократични ценности, ние трябва да се даваме сметка, че трябва да спазваме демократични процедури, а не само да говорим за ценности. Защото разговорът за ценности винаги е много лесен и винаги може да се говори кой е добър и кой е лош. Въпросът е как излизаме
от тази криза. Това е въпрос, на който протеста не може да даде отговор. Защото той успя само морално да облече основанието за това хората да са на улиците. Отритвайки всички, псувайки всички, говорейки за олигархия, говорейки за корумпирани политици и така нататък. Но какво правим от тук нататък? Да, нови избори, къде са алтернативите обаче? И ако имаме легитимни и легални демократични процедури, доколко всъщност българското общество, българите са склонни да се съобразяват с тях, независимо дали на тях им харесват или не. Ние като че на този въпрос трябва да търсим отговор. Какъв може да е отговор? Напълно съм съгласен с Стефан, само да вметна, че понятията ляво, дясно, център са така характерни за подредени политически системи, каквато нашата няма как да бъде. Затова сме така далече сме от да наредим нашата система в рамките на тази координата на ОС. Но нещо друго си мисля по повод на това, което и Стефан каза. Това е положението. ГЕРБ, вече си говорихме за това, или ще имаме предвидство около ГЕРБ или около БСП. Няма трети вариант на този етап. Ако ние не искаме един от двата варианта, то това... Или широка коалиция между двете партии. Да, теоретично именно, и това е възможно. Да. Това го коментирахме също. Ние трябва да произведем представителство политическо, което да бъде алтернатива на някои от тези два варианта. Нека да ги кажем три варианта. Около как ГЕРБ... може да бъде произведено такова представителство при положение, че виждаме, че в момента и така нещата около изборния кодекс буксуват здраво? Много е наложително. Сякаш хората, които работиха в тези обществени съвети, са нещо разочаровани от това, което се случва. Много е наложително, защото само демокрацията през политическото представителство, най-вече чрез политически партии, но и някакви други тип със съсловни структури, в случая чрез политически партии, по този начин се регулира социалния конфликт. Той така се институционализира. Той така през официално, легитимно политическо представителство, онова, онези неща, които върдва в обществото, за които ние си говорим, с които имаме проблеми, само посредством такова представителство могат да бъдат легитимно, демократично решени. С други думи, ако ние искаме нещо, ние трябва да направим своя политическа организация, за да го постигнем. Демокрацията не дава даром. Демокрацията е въпрос както на свобода, тя е страхотна, защото ни дава свобода, но в същото време тя изисква изключително сериозна отговорност и така свободна воля и отговорност, за да можеш да ги... В демокрация ти сам си случваш политическия свят. А сега какво се оказва? Давай да избори и каквото стане. То се нещо ще стане. Това не е, как да кажа, струва ми се, че това не е признак за така много развита зрялост, демократична зрялост. Да. Ако ми позволите да допълня, тук съм 100% съгласен с Страхил. Работата на политиците е да решават нашите конфликти, тези конфликти, които избояват тогава, когато имаме различни позиции и различни интереси. Нашата работа е да се занимаваме с нашите частни дела. Ние не можем всеки ден да сме отговорни за управлението на страната. Именно за това е основният принцип на представителната демокрация. Онези там в Народното събрание да се борят и да се бият за нашите интереси, които се опитваме да защитаваме. Нашата работа обаче като граждани е всъщност да наблюдаваме и да упражняваме непрестанен натиск, контрол и мониторинг върху това, което правят политиците. Представители такива, каквито можем и искаме. Можем ли в съвременната политическа система и така подредбата на политическите партии ние да излъчваме нашите представители в властта при положение, че виждаме какво се случва? Аз предполагам, че голяма част от тези, нали, чисто хипотетично, естествено, и спекулирам, от тези ранобудни студенти едва ли биха излязли да гласуват. В същото време обаче представителствата на двата политически митинга съм почти убеден, че под същия строй биха излязли до урните. Това е проблема. Това е и друга точка, където катастрофира този протест. Позволете ми да цитирам едно, мисля, че все още единственото изследване, което Диан Кюранов направи 2-3 седмици след началото на протест, това беше още юни месец. Цитирам го не случайно, защото към онзи момент, ако не друго, можехме да говорим за автентичен протест, малко или много запазил някаква енергия, гражданска енергия. Ако не ме лъжи паметта, към онзи момент
според тези данни, те не могат да отговарят на някаква 100% представителност, но все пак са автентични числа. 70-80% от протестиращите тогава на жълтите павета всъщност не бяха гласували на последните избори. И към допълнителен въпрос, сега ако се стигне до предсрочни избори, ще отидете ли да гласувате? Мисля, че около 50% отново казаха, че няма да гласуват. И от тази гледна точка не разбирам, но много е трудно да имаш легитимна позиция, гражданска или обществена позиция, искайки нещо, отстоявайки демократични норми, но не се съгласявайки или отричайки демократични процедури. От тук се връщам отново. Разликата между демократични норми и ценности и демократични процедури. Демокрацията е много скъп инструмент. Ние трябва да се грижим много за нея. Изисква много време. Да, партия не се прави за един или за два дни, обаче ако ние искаме социална или обществена промяна, ние сами трябва да се погрижим, и тук съм съгласен с Страхил, ние трябва да се погрижим тази промяна да се случи, няма кой да ни я спусне. Политиците в другите западни европейски страни не са много-много по-различни от тези, които ние имаме тук. Въпросът е, че самото общество подхожда към тях по различен начин. Струва ми се, че в тази ситуация ще да би дала, защото, добре, нека да го кажем така, не за пръв път ние не разбираме, не разбрахме лятото, че така има криза на политическите елити. Просто този конфликт между гражданско общество и политически елити Кризата е старата, не от сега. Да, тя се видя благодарение отново на много фактори, не ги коментираме за пореден път. Така че това не е нещо ново. Струми се, че в тази ситуация е възможно политическите партии, те вече се опитаха някои от тях да се отворят полеко. Струми се, че след тази ситуация се опитат още да се отворят. Няма начин, защото, както вече казахме, политическият елит е консервативен и в името на това, на принципа да се променим, за да си останем същите, ще се наложи, убеден съм, всички политически партии, основните, ще се отворят за граждани, ще започнат този процес. Но другото нещо, което исках да отбележа, е, че разбирате ли, в реалната демокрация няма как просто да казваме долу. Да формулираме единствено негативни тези. Няма как да стане и моето притеснение в случая е, че да, случи се такъв, този конфликт много се визуализира, той стана супер видим. Ние се учим в момента на демокрация, учим се на демократична култура. Въпросът е, че малко се притеснявам от това, което ще излезе в края на урок. Дали ще излезе малко по-научени или малко по... как да кажа? Малко по-скарани, толкова скарани вътре помежду си в обществото, че да не можем да научим нищо. Защото демокрацията се учи чрез общуването вътре между членовете на едно общество. Един последен въпрос, преди да отидем към рекламите, аз ще ви помоля да останете тук в студиото. Ние в 18 часа предаваме на живо пресконференцията на равнобудните студенти, за да разберем от тук насетне как те ще продължат със своите акции и мероприятия, дали ще остане Alma Mater затворена частично или въобще ще бъде освободена блокадата над нея. Но преди това един въпрос, отново свързан с протестите, провели се в столицата и поведението на студентите. Преди протеста, преди митинга на БСП, предната вечер студентите излязоха с решение, че те ще останат затворени в университета по време на този митинг, за да няма ескалация на напрежението. Това уплах ли беше или беше тяхен наистина рационален ход, за да не се наложи ескалация на напрежението? Това беше пиар ход. Нито уплах, нито рационален някакъв ход. Това ще беше чист пиар ход. Между другото, изключително много се пиарства на гърба на студентите и струва ми се, че кой част от прави? Тях... Непрекъсно се говори наистина за пиар, за... Значи, нали... погледнете кои медии как отразяват това, което се случи от окупацията насама и преди това. Така,
подсказвам ви, това са медии, телевизионни и печатни някои. Погледнете каква е собствеността на тези медии и много лесно ще успеем да намерите връзката между тези две неща и това как се отразяват. То, по тази логика, значи ние може би сме медията, която най-много пиарства, защото ние предаваме абсолютно всичко наживо и директно, но това е нашия принцип да информираме зрители. Позволете ми да ви направя един комплимент. Вие избягвате да давате привилегирована гледна точка на определен разказ. Това, което вашата телевизия прави, за това изключително уважавам това, което правите, е, че снимате и оставяте на публиката да интерпретира сама какво се случи, докато определени медии не просто информират, те дават готови интерпретации. Това повлия много на начина, по който се възприемаха протестите и в частност студентските протести. Много. Това е опасността според мен, когато говорих за това какво ще научим от този урок. Опасността е заради такъв тип пиарстване, което е функция на определени политически мотиви и желания, да не се случи така, че наистина да подменим разговора за демокрацията с едно политическо състезание. Надявам се все пак това да не стане, но сме близо да го направим. Аз не знам точно за този конкретен акт на студентите, какво точно беше, но от това, което Страхил каза, за мен ключовата дума е интерпретация. Аз много пъти съм го казвал, ние се намираме в ситуация на перманентна война на интерпретации. Кой лагер ще успее по-добре да разкаже какво се е случило, базирайки се на принципа не е важно какво се случва, важно е как изглежда, че се случва това нещо. Така че, да, ситуацията е такава, да. Тя, за мен, риска е обесценяването на случващото се. Защото... Стане така, извинявай, че след една година, като се каже понятието протест и всеки да, това е нещо. Да, това е точно много, бележка, много деликатно. Една бележка, аз подкрепям тогава, когато хората излезат, изказват активна позиция и протестират. Да, това е инструмент, който и право на всеки един граждан. Но трябва да имаме и да удържаме в главите си следната постановка. Протестите са радикално действие, тогава, когато не ни остава никакви други мерки или други ходове, с които да използваме. Използвайки протестите и говоряки само за протести, като че ли рано или късно може би ще стигнем до един момент, в който този краен радикален инструмент на активно демократично гражданство може да бъде тотално обезценен. А той е като че ли последния ход, последната крепост на всяка нормална демократична държава. Това според мен е голям риск. Има NGO-та, които занимават с професионално правене на революции. Проблема е наистина, когато протеста от това, което каза Стефан, от автентично, крайно, радикално демократично действие на самоосъзнато действие се превърне се инструментализира в рамките на борбата между различни елити. Това е за мен големия тест, който ние в момента като общество трябва да издържим на първо време. Нека да сложим точка тук. Малко глътка въздух благодарение на нашите реклами. След рекламите, естествено, продължаваме и тук в студиото, както и от двора на Софийския университет. Директно ще ви предадем, уважаеми зрители, това, което се случва там. Поредна пресконференция, втора пресконференция на ранобудните студенти. Първата беше в четвъртък, не, всъщност в петък, извинете. Ще разберем какви са тяхните действия. Естествено, тук заедно с политолозите Страхил Делийски и Стефан Георгиев ще поразсъждаваме и върху това, което те ще кажат. Аз съм сигурен, че те ще отворят много нови въпроси за това какво ще се случва. Така че останете с нас и след рекламите, защото тук тепърва ще става интересно в студиото на Ръба.